Andrei, аз съм Катранчо. Аз съм Витипатор 35. Аз съм Алфа 200. И сега в това огромното място, тази ограда, ще правим стадион. А това са ли хората. Ето го Алфа 200, ето го вентилатора. А преди малко се направих този, защото имах скин на TNT, обаче не знам, що се промени. Ари? Аз ще се пазва на това. Оф, сега почна да вали. И сега ще почнем да правим стадион. Ще ни трябва зелена вълна, бяла вълна. Или бялата вълна? Да, бяла вълна. И за сега той. Айде да направим отборите Борусия Дортмунд на Мария Мюнхен. Нахула е. Какво правите точно за какво? Вентилатори ли го слагаме? Тук... Що не правиш лампите? Не. Това е за еби по-яко ще слагаме. И в този... Сега, тук ще направим трибуните. И стадиона ще започне някъде. Чакай, трябва да очертаем трибуните първо. Ние първо трябва да направим средната част. Еми да, но трябва да очертаем къде са трибуните с дъгови дъски. Ете. Ах, как лаги? Не лаги толкова са този дъжа, ма е карен. Трибуните са до тук. Насам. Слава ли дъгови дъски върху това? Не дъгови дъски, ами стълби. Да, то ще е стълби. Аз почвам да слагам. Почва ми лагите и че го правя на малко. Някъде до тук. Ох, че бях се огъбнула. Еми да. И на мен ме лаги. Вентилатор само дете с такова труда. Що? Вау! Глупате! Тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Развалите ми паглите, бе! Тихо е. 11. Са. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Аре, аз да си го покажа. Трябва да направим първо трибуните. Скри да си кажа всичко. Дъбови. Дъгови! Сега трябва да броя там. Аз се направя да си кажа повече. Да се го случи. Този дъжд като спре, кои са в сега? Омага. Кога? Още доста? Не, още доста. Да помолим от мен да направи ден и да спре. Не, трябва да направи нощи ден. Защото сега е ден. То стадион ще е огромен. Прекалено го огромен. Сега. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Аз съм на долния. И да знам как се правиш тук на пропуските. Тъй, сега. Тук почваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Преди ти не тъй къщерите близо до нас, аз се крифах. Тъй, този дъжд кога ще спира? Къде си? Кафето с огромен стадион. Омага. Той е толкова променен. Не знам. Дома трябваше да е никъде. Що не го направи ти? Защото не разпазва с човечна. Да. Сложим селяне да играе. Да. Това е първи епизод на Minecraft Creative сервера. И ако напишете як коментар, ви даваме сервера. Който е много як, пишете само Warp Creative и всичко става. Влизате си, играйте си. Трябва да погледнем от високо да видим. Уау! Това ще е. Това е Уембли. Да. И е доста проблъгълен. Не, идеален. Оха, идеален. Сега трябва да слизаме надолу. И трябва да правим много стълби. Айде развалям всичко, че трябва да помага. Да, беда. Да. Тук.
бавно става. Поне сме трима. Аре, лека нож ви казах. Лека нож. Не шегувам се. Аз. Да. Я, викари, аз се пускам надалече. Клиповите няма са по-дълги от 15 минути, защото... Оп. Къде сте ви, бе? То не се виждате от другата страна на стадиона. Да, аз съм точно на ръба на брада. Доста време ще има да правим, ама... Вау. Един епизод. Няма да не стигне. То няма 4. Трябва да направим осветление, табла, всичко, входове, селените вътре са. Може горем да бъдат. Какво? Не. Ще бъде горите да равни ще са. Да, равни. 100 на 100 ще са. Ще има доспет. Да. Не значи барина да споче. Да, бе, да. Само Борусия! Борусия. О май гад, тук трябва да има... Ей, чик. Само. Еде, входа. Насам правим, тъй. Почваме сега втория мазен ред, който е много мазен. Трябва да се приближим още насам и трябва. Това пък не хвана нещо. Сам, давай. О, да, бърз начин. Малко изкривена. Уп. Кога ще спира то? Кога ще спира този дъжд? Аз не видим бърз начин на много плюсат. Аз не видим бавен начин и всичко става както трябва. Бавен начин, това е много лесно. И за сега сме направили 2 реда. Ние още няма да... Има Ние ли? сега с малко точно ще ги свършим. Да. С кой? Готово. С кой ще ги свършите? С Тошко. Валентин Веселинов Балачев на Павлов. Сти. Валентин Веселинов Балачев. И вече пак съм тук. И ще ви дам шлета. Да. Дай да забеляза. Трапов се почупим. Сега си очупя до ръбища. Сега, какво трябва да правим? Тошко на дърбачи на сърце. Аз не мога вляза с Бетхансюрския. Сериозно ли? Значи ние това ти е 5. Аз съм си един път. Ще няма. Ама червена. Да. Сърцето. Това е... Чакай. Се видиш после на... Спри, бе! Се видиш после на клипа. Чакай, спри. И снимка. Я те отстрани. Аз то скин посмирам. Тук си аз не беше скина, защо го снимиха? Ще се оправи без полко. Тук само ти го ползваш. Това е. Ти си го ползвал преди мене и сами. Аз преди си казват истинските имена, бе. Ще му вика както си искаме, го прави. Само вие да кажеш моите име. Моня тръгна да ми вика как се казва. Ми спрете вече, бе. Той не иска да спира. Не го падна тук. Ъгълчето. И тези хора, извинявайте, че ви нарушаваме спокойствието с тези хора. Те не са добре. Не, те не са добре. Моля ви, не подражавайте на тях. Те са. Моля, не правете това у вас. Защото вреди на вас и на другите около вас. Моля ви. Ще ви защитя от тях. Изради. Аре, пейте нещо, бе. Да, бе. Чакай, като намеря да ви го правиш. Просто, това е побъркано. Ще напиша една табелка на... Китайски знак по средата. Да. Аз съм се гледал с звук. Какви хубави стълбици. Тошко отзаде. Бе. Защо ли ще ми виждаме? Видам само черно. Защото си сляп. Трети лук пали, бе. Не, имаш китайски знак отпреди. Сериозно ли? Да, чакай. Ела да се видиш на клипа, ела. Ела, една фотосесия ти направим, Карис. Стой. Нещата ли да... Стой, бе.
После ще се видиш, аре спри да мърдаже. Аре бе, стига бе, спри се. Аре, бягай бе. Ти го видяха, искам ти да си го видиш. Видя си го. Глупав ли се? Той още не е излязал в клипа, той бил си го видял вече. Ти си го видял, защото е много малко. На друг начин не мислех. Колет, къвеше и какво прави. Ако беше PvP сервера, шара разбира приятели. Да. Запълвайте тези, дед ги пропускам. Каза съм вентилатор. Те повече ли ти хареса? Спорно, това вентилатор е по-добър. Спря през тебе ето за някакия домина. Да, да напълвам и тези. Втория етаж на стола. Ти всички ги пропускаш. През едно са. Всички да през едно. Сега, какво се прави? Твърда мога да 30 колен. Хора, писам някой правим те. То се много е. Аз ще да кажа как ще правя дривата. Да, няма да всичко го правим той. Ела първо да направим то сред деца го правим, искаш ли? Тя да е малко. Да е голямо ред. Да е Има голямо. да уредени смески с вентилатор. Човека, окей. Тук ни вали между другото. Ще пак поставя. То спря да вали. О, аз се го пускам пак на далеч. Тук разби главата. Ти без това си няма. Хубаво е това пак. Който се разбира човек. Това е моя високия стъл. Само да разрешим моя. Да, изобщо не се разбира кой е твой човек. Изобщо ми пишал пъте. Изобщо не изглежда като тебе. Аз съм заед с стадионно правене. Чухте ли го са всички хора, които са грифани къщи? Чухте ли го тапака му, как иска да грифа къщите на хората? Ти го каза. После, ако се чуете защо къщата ви е наполовина, обърнете се. Аз не ставам наполовина. Да, обърнете се към Алфа 200 и той ще ви върне нещата на друг път. Значи ще додавиш нещо, това изчезна. Валя, едно да оставим Франкенщайн. Абе, къде сте, бе? Хора, сприте са легавите, бе. Не е вярно. Видях колко ги забави. О, гад, те само са легави. Ето пошута. Обратно ти главата трябва да пушиш. Айде, сприте, бе. Няма живе. Ой, добре си, бе. То само аз правя нещо, гатите. Ти правиш, нищо не правиш, ни почакай. Аз ще правя главата. Аз ще не да правиш нещо. Ти не няма. Няма, газети го няма. Този няма, не. Ето, малко ти казваш, че няма. Няма Няма Той ли? ще отнесе директ. Къде ще? Никой няма да се реди. На главата на мой човек да има случайно някой. Не. Аре, бе! Оф, аз това е всичко, аз нямам повече.